Фейсбук, Google, Twitter и други технологични компании са се съгласили с кодекс на поведение, с който се ангажират да сторят повече за справянето с разпространението на фалшиви новини, заради опасения, че те могат да повлияят на изборите. Това обявих от Европейската комисия, цитирани от Reuters. С намерението да се предотврати по-строго законодателство, Доброволният кодекс обхваща по-строг контрол на рекламите в профили и сайтове, където се появяват фалшиви новини, както и да правят проверка на фактите, за да ги филтрират. Група от медийни съветници разкритикуваха компаниите, в които влизат и лобистски групи на рекламната индустрия, че не са представили по-конкретни мерки. Заедно с изборите за Европейски парламент, които са насрочени за май до година, Брюксел се е Уж да се бори с фалшивите новини и въображаемата заплаха за намеса в изборите. Как ще се преборят обаче с техните собствени спекулации и официалните лобите в Брюксел, това е една съвсем друга тема. Как ще се определя и кои са фалшивите новини, също не е съвсем ясно. Може би в тях ще влизат всички мнения, които не са ласкави към загниващия Брюксел. Европейската комисия каза на компаниите през април да изготвят кодекс по темата или ще се изправят пред регулаторни мерки заради провала им да сторят достатъчно за премахването на заблуждаващото или незаконно съдържание. Европейският комисар по цифровата економика и общество Мария Габриел заяви, че Facebook, Google, Twitter, Mozilla и рекламисти, които тя не е посочила, са отговорили с няколко мерки. Индустрията се ангажира с широк кръг от действия от прозрачност в политическата реклама до закриване на фалшиви акаунти и ние приветстваме това, посочи Габриел в изявление. Стъпките също така включват отказ на плащане от сайтове, които разпространяват фалшиви новини, подпомагане на потребителите да разберат защо са били обект на конкретни реклами и да отличават рекламите от редакционното съдържание. Консултативната група е разкритикувала Кодекса, изтъквайки, че компаниите не са предложили измерими цели за контрол на изпълнението му. Платформите, въпреки най-добрите си намерения, не успяха да създадат практически кодекс в рамките на приетото значение за ефективна и отговорна саморегулация, стъкнаха от групата. Нейни членове са Асоциацията на търговската телевизия в Европа, Европейският съюз за радио и телевизия, Европейската федерация на журналистите и Международната мрежа за проверка на фактите и няколко преподаватели.